Елена Костова. Мис Силикон 2009 Катрин Вачева. Най-известният бесарабски българин румънеца. И арт-директора на цирк Балкански Александър Балкански син. Да ги аплодираме! Аплодисменти! Дошли. Я направи го пак. Последно, още веднъж само. Ти си легенда. Браво, получава ти се. Супер. Ден преди празника. Вие какво ще празнувате утре? Свети Валентин или Трифон Зарезан? И двата празника. Свети Зарезан. До обяд Трифон Зарезан. Целият... Вечерта... Всичко. Трифон Валентин и Свети Зарезан. Трифъдно. Нужен ли ни е такъв празник, за да си спомним, че се обичаме? Или? Не. Според мен не. А българския мъж, сеща ли се в други дати, че обичаш нас или? Според мен да. Нали? Да. Има хора обаче, които не мислят така. Що така бе румънец? Ти защото си румънец, нали? В Румъния празнувате ли? Значи в Румъния празнуват двойно повече. Защо? Празника е страшен там. Защо? Защо? Алкохол се ле, поливат си с цуйка краката, въобще вие не цуйка, знаете за какво става. Цуйка преди на български. Какво? Цуйка е така наречената тук ракия. Да не съвпада с празника на мъжката любов, че толкова масово се празнува. Не бе, 2 февруари и там си го празнуват. Момчета, вие само ли се излагате да не знаете такива неща? Не, аз, понеже вашата позиция, там на вашата страна маста е малко по-непонятна, директно ще ви попитам. Поглеждайки Митю Пищова, не си ли казвате всеки път, да, определено българинът е непоправим романтик? Аз не знам какво романтично виждате вие в Митю Пищова. Аз нищо. А вие не го ли виждате? Аз не виждам нищо романтично. След това снимка с чорапите не коментирам. Между другото, това да не би да е най-романтичната ти брада по повод празника. Не, просто заспах на скарата с нощ. О, май си си въртял. Май си въртял голата върху скарата. Нищо, като виж, някой те захапала. Много си печен. Тя, госпожица Вачева, много гледам, че не романтично гледа към мен. Има нещо вярно, така и двамата да, не романтично се гледате. Само приятели за това. Добре, да уточним, това романтиката на българина ли е изкривена или очакванията на българката са такива? Аз ли да кажа? Да, да. Кажи нещо, да. Аз ще ви да бъде един път да кажа нещо. Mm-hmm. Румънец, махни, ще изключи микрофона. Окей. Okay. Ние общо взето коментирахме така доста сериозно темата извън предаването и точно това се чудахме какво ще си коментираме тук пред вас. Вече сте казали всичко и всичко казахме, да. Вече не може. Аз лично смятам, че сега, сигурно ще засегна много сериозна тема, ако трябва да говоря на какво ниво ни е държавата. Е примерно, може да. Би. Винаги да. Се отнасяме сериозно към темите си. Дали на българина му е само до романтика в момента, заради времето, в което живеем определено според мен. Но като че ли романтици са по-старото поколение. Примерно мога да дам пример с моя дядо, който наистина не пропуска полза, в който да... Това, което каза, беше страхотно очарователно. Знаеш, че обичам шоколад ли? А, не, просто на посоки. Мисля да го подаря на Ники, обаче последния момент реших на теб. Аз понеже съм зет за това. Да, за това. Много си ми благодаря. Мерси, моля. Катрин, какво състояние трябва да натрупаш, за да станеш истински романтик в България? Да, за мен лично всичко се основава на любов и на чувства. Наистина, ако държиш и уважаваш човека до себе си, независимо дали е 14 февруари, 8 март, тези дати трябва да бъдат забравени според мен, за да изненадаш половинката си. В никакъв случай това е, или си го имаш вътре, ти е заложено и го правиш тези самите малките изненади, малките жестове, или просто не го правиш. А обаче, ако забравиш 8 март и 14 февруари, има много половинки, които ще те, най-малкото ще посрещнат червен с сиотията в лицето. Червен картон. Да. А защо жените искат само ние да им подаряваме подаръци, извинете. А жените не ни подаряват подаръци. Все пак и те би трябвало да ни да се влюбят. Аз искам нещо да кажа по темата. Да. Според мен е, по принцип жената очаква от мъжа нон-стоп да подарява цветя. Но според мен романтиката не е само в еротиката. Според мен романтиката може да бъде в един жест, в един поглед, в една усмивка. Един мъж да си гушне детето. Това също е много романтично. Плюс това румънеца до сега ми мачка раменете и това е много романтично. Аз така си мисля. Защо само от мъжете се очаква да бъдат романтични и да правят жестове?
Аз не смятам, че само от мъжете се очакват жестове. Например, за Свети Валентин аз съм получавал подаръци. Така ли? Разбира се. Аз за Трифон за Резан съм получавал. Да, и аз от време на време. Сега. Тук го обърната на... Моята работа и моята професия е свързана с страшно много пътуване. Обиколил съм цял свят. Ще разкрия пред вас една малка тайна. За пръв път? Че, може би пред публика за пръв път. Моята фамилия е смесена. Половината от моята фамилия е италианска, другата половина е българска. Моето име балкански идва от българския ми дядо, а цирковото изкуство идва от моята баба, която е италианка. Една от най-старите циркови фамилии в света. В моята фамилия има... Страшно много смесени бракове между мъже и между жени. Трябва да ви кажа, че няма никаква разлика между мъжете са българи, жените са италианки и обратно. Извинявайте. Поправо. Нищо, правилно. Трябва да ви кажа, че няма никаква разлика между романтиката на българина и между романтиката на италианец. И каква е разликата? Никаква. Никаква? Никаква. Няма. Разликата е никаква. Трябва да ви кажа, че в българина до някъде се усеща малко повече скритост на чувствата. Но това е от нашето географско положение, от местото, където ни живеем. Не може да се очаква толкова така откритост на душата, каквато е примерно в италианец. Вътре, вътре дълбоко в нас, защото аз сега не мога да кажа кое преобладава повече в мене, може би българина. Ние сме малко по-затворени и по-скрити, но кръвта ни е по-студена от тази на италянец. А не мислите ли, че българските жени се опитват по някакъв начин, директно или индиректно, да ни втълпят, че ние не сме достатъчно романтични спрямо тях? Ами, виж сега. Много жени го правят. Да. Правят го, но... Защото отнемат функцията на мъжа да бъде ловец. Да, жените са станали много агресивни, просто... От кога е така и какво е причинило това? Вие мъжете го причинявате, защото... Мъжете имат пушки. Ама не на всички са заредени, нали така? А мислите ли, че и най-големият... Мислите ли, че и най-големият темерут става голям романтик в очите на много българки, ако им подари кола, примерно? Не, но отсреща е румънеца. Ще питаме за румънки. Да говорим за граф Дракула. Нали така? Не. Дори най-опасното същество и най-страшният вампир е имал добри чувства и значи, таил е в сърцето си любов, нали значи, така? До вечера те взимам със себе си. Румънето е само едно нещо, иска да го питам и тогава, да. Да, някъде може да излезем примерно с благодарите това, кое бе? Е, ти си го изял, за какво ми го даваш? Не. Между другото, просто... това, че мъжете имат пушки, да? Резултата чак след 9 месеца след като гръмнеш. Добре, да. Добре. Много мъже се преценят да бъдат романтични. Защо? Защото според мен си мислят, че когато един мъж е романтичен, той е слаб. Това е абсолютно невярно. Напротив, за мен е... Аз съм силен. Не е вярно, да. Аз искам да видя. Сега е момента да внесем малко романтика в дискусията с една видеокартичка. От нея ще разберем, останаха ли романтични мъже в България и кой може да ги заслужи? Моля, господин асистент! Моля!